дългогодишната си практика администрацията на община Сопот е имала много предизвикателства, както и изключително много успехи. И стотици пъти ние сме влизали в спорове с Централната изпълнителна власт и с много министерства. И в повечето случаи там са разбирали нашата правота. Въпреки всичко има и случаи, в които те проумяват доста късно, едва след дългогодишни спорове или най-накрая след решаване на съдебните спорове в 99,99% от случаите изцяло в полза на община Сопот.